Стартъп организация, която има за цел да пробуди предприемаческия дух, изконно заложен в българския човек, който винаги успява да се справи с много малко и да направи много неща. Смятаме, че предприемаческият дух е доста солидно заспал в България и обаче мислим, че с малко подблъсване това нещо може всъщност да бъде ключа към едно по-хубаво бъдеще за страната. Смисъл като цяло е да променим света, да дадем възможност всеки един човек да прави това, което обича. Тук него да изкарва пари, т.е. парите да спрат да бъдат това ограничение, което са в момента. Как да го направим това обаче и всъщност какво е стартъп? Това е целта на стартъп. Да накара все повече млади хора и не само да видят и другата страна. Започва инициативата с това да правим стартъп конференция, която много бързо прераства в такава много заразно движение сред всички предприемачи и сред хората, които искат да бъдат предприемачи и се оформя едно постоянно много бързо растящо комюнити. Първо бях като обикновен гост на конференцията през 2008 година, вече с бъдещия си бизнес партньор Влади. Всъщност отидохме на конференцията и супер много се изкефих. Тъй като аз от доста време се интересувам от предприемачество и това беше нещо, което ме накара да отида на следващото ниво, всъщност да видя все повече неща и да ме нахъса още допълнително да стартирам нещо. Мисля, бях на конференцията и видях, че наистина те правят нещо и е нещо смислено. И реших вместо те да сме ние. Ето вече съм част от екипа на стартъп. За първи път виждам нещата отвътре. Това е най-вълнуващата част. Била съм като гост, била съм като лектор, но най-вълнуващо е да си част от екипа, защото виждаш как се случват нещата. Познаваш се с страшно много хора, екипа е много готин. Всеки един човек от тези хора ме зарежда страшно много позитивно. След като видях какво занимава стартъп, какви идеи, какви ценности има в самия екип, реших, че много искам да участвам в такова събитие. Повече бизнес, ще има повече икономика, ще дойдат повече данъци в хазната. Ако имаме някой, който да ги харчи смислено, би трябвало всички да живеем в благоденствие. Не е точно така се случват, разбира се, нещата към днешна дата. Това, което искаме да направим за момента е да обясним на максимално много хора какво значи да бъдеш предприемач. Общо взето това значи, че човек може сам да контролира съдбата си, може сам да избере това, което иска да прави това, което му харесва и обича, за да не му тежи работата, да създава икономически смисъл за себе си и за околните и по този начин всъщност да се зароди едно общество, което хем да има икономическата сила, хем да има и гласът, който е необходим, за да се разпределят по-добре ресурсите. Основно сме се насочили към младите хора, към студентите, които са в втори и трети курс, те първо ще решават какво искат да правят, на къде да се насочат, обмислят най-различни алтернативи за кариери. Доколко са облъчени в нашите университети от потенциални работодатели, не мога да кажа, защото отдавна бях студент, обаче не си мисля, че като цяло няма кой знае колко големи възможности, изключвайки може би по-будните чуждестранни IT фирми. Моля ви, забравете с мен. Това, че няма пари за пълни оправданията за това, че нещо не може да стане, защото видите ли няма кинти, са дълно. Казвайки, може нещо да стане без пари, това не значи, че той е безплатен. Времето, което ще вкарате в цялото това нещо, иначе ви го донесете нещо друго. И е важно, като започнете да се занимавате с каквото и да било към маркетирането на каквото и да правите в стартъпа си, имайте това предвид. Отнема адски много. Преди години, когато бях студент в УНСС, никой не ни учеше да станем предприемачи, всички ни учиха за това, че трябва да станем менеджери. Само дето няма какво да менеджираме, защото реално няма качествен бизнес в България. И с това си мисля, че ние се включваме тук, за да запълним дупката и да научим на хората какво значи това да бъдат предприемачи. Да ги изритаме по-силно отзад, някой по-грубо, ако се наложи, и да ги силим по склоне, да правят собствен бизнес и да творят нещата, които винаги са мечтали да правят. Също така да отворим и съзнанието, което може би има мисля най-невъзможно, да отворим съзнанието на нашите управници, че в крайна сметка собственият бизнес, малки и среден бизнес в България той е абсолютно задължително да бъде гръбнака на икономиката, както е в целия Европейски съюз, както е дори в една Америка, която е брутално капиталистическа и корпоративна. Ако държавата реално спира и пречи на този бизнес
да се развива, не е чак нищо. И така, борим се на всички посоки с малко средства, тип Дон Кихот и ще видим какво ще стане. Идеи има, не е като да няма. Аз лично си мисля, че има много добри идеи. Това, което няма, е знанието как да се презентира, няма знанието как да се продават тия идеи. Хората в повечето случаи ги е срам да излезат пред публика или пред хора, трудно си подреждат мислите, пропускат важни неща, отплесват си и говорят за глупости, както и аз направих преди малко. И всъщност това е нещо, което бихме искали да научим хората. Те си имат идеи, искаме да ги научим как да си ги продадат по-лесно и по-скъпо. Идете да обръщате внимание на това, което се говори и знаете, че в България има много сериозен потенциал. Единственото, което трябва да се развие по съвсем друг начин. Така, това, с което искам да стартирам, стартирайте вие. Започнете веднага и сега. Бариерите за регистрация на юридическо дружество са нищожни. Ако ще ви е срам нещо, което ще правите, то не го правете, моля вас. Ако нямате настроението да се изправите пред не знам колко десетки хора в интернет, станали в неделя сутринта и да кажете какво сте правили и защо сте направили. Не дейте да започвате изобщо. Ако ще мънкате, ако ще обяснявате, тук неща. Няма как да стане. Съответно, отидете в фонда, за който току-що говорихме, да искате нещо. Ако сте посредствен, крайте. Нещо, което е ужасяващо важно в това, което правим, е да няма самоцел. И преди да почнете да питате какво, къде, как, колко и така нататък, най-водещото нещо от сами фактора. Защо? Наистина не пропускайте възможностите, защото след това ще съжалявате много повече и най-вече нищо няма да сте научили. Така че почнете сега, веднага, още другата седмица, ако имате нещо предвид, оправете, не дейте да изчаквате и по-добри времена. Просто няма такава логика в бизнес. Всичко трябва да се реализира мигновено. Още повече, че сега наистина има много по-сериозни възможности. Ще станете много по-готови в самия процес, отколкото ако седите отстрани и го наблюдавате. Това да не си успешен по-скоро въпрос на време. Затова, кои са двете неща в бизнеса, т.е. фундаменталните неща, които трябва да имаш главата си предвид, за да бъдеш предприемач. Не съм сигурен дали трябва да се родиш такъв, но със сигурност мога да ви кажа, че не е необходимо да учиш 20 години, за да станеш предприемач. И да кажеш, цял живот е необходимо да учиш. Аз лично съм натрупал много контакти, смятам, че много други хора също се запознали с правилни хора и са направили някакъв бизнес. Това със сигурност е безцелно. От тук нататък се надявам и за много други хора също да сме отворили една врата, която не са била затворена и се надявам в най-скоро време да почнем да виждаме резултата. Трябва през цялото време да имате нещо, но какво искате да правите в този живот? Намерете това, което наистина ви харесва и го правете във вашата работа. Не любовайте на някакви клишета, научете това, научете това, искам да се развивам в сферата на маркетинга или на финансите. Това са глупости. Смисъл, измислете това, което искате да правите и маркетолози ще си намерите, и финансисти ще си намерите, просто трябва да го направите. Колкото по-рано стартирате, толкова по-добре, защото първо риска за вас е никакъв. Мисля, най-много да се провалите и да затриете някои пари, да взете назад. И винаги може да започнете от начало. Колкото повече го полагате, толкова по-трудно ще стане. И никога не влизате в коловози, в релсите им сете, извън тази прословута кутия и тушете статуквото постоянно. Не си позволявайте да облягате в едни удобни, такива приятни диванчета, пред телевизорчета и така нататък. Ще си пропилете живота и много съжалявате някой ден. Само момента да бъдете луи да правите много неща. Направете най-лудото нещо, което ви е хрумва. Мога да ви дам примери с стотици хора, които са го направили с успехи. Историите в интернет, мога да влезете да ги прочетете. Супер вдъхновяващи се за всеки един от нас. Но това са хора, които от ден едно седят и си мислят какво да правят. И затова моят съвет е не заспивайте, стартирайте. Това трябва да направите сега. Опитайте да видите дали е ваше нещо. Ако се окаже, не е вашето нещо, най-лесно после ще да си намерите работа. Мога да ни потърсите от стартъп, ще ви помогна.
Сега, това мога да кътнеш след като го кажа, но по принцип си мисля, че хора, искам да съм като аз. Вече тук са събрали някакви диваци, които са с горе-долу на моя къл, на моята чистота на мислене.